Ялова – град на танците и цветята. Документален филм за участието на ансамбъл Въжички, град Стралджа в Международния фестивал Златен карамфил, град Ялова, Република Турция. Първа част. Всяка година в град Ялова, Република Турция, се провежда традиционен международен танцов фестивал Златен карамфил, в който участват страни от всички континенти. Тази година е по-особена, защото организаторите отбелязват 20-то юбилейно издание под мотото «Посланници за мир и сигурност». На ансамбъл Въжички, град Стралджа, с главен художествен ръководител Тончо Тончев и хореограф Нели Тончева се падна честа от 1 до 9 юли да защитят българското танцово изкуство. Делегацията бе предвождана от господин Иван Иванов, заместник-кмет на община Стралджа, господин Колю Пехливанов, главен експерт култура, госпожа Виолета Андонова, експерт при читалище Просвета и госпожица Елица Младенова, преводач. Yine gözyaşlarım yağmur gibi, yaşıyorum anılarla. Bir şeyler kopuyor sanki, ta şuramda yanıyor yüreğim. Allah'ım güç ver bana, sığındım sana. Заедно с още 12 страни участнички – Холандия, Индонезия, Русия, Украйна, Египет, Сърбия, Северен Кипър, Литва, Гърция, Словакия, Мексико и Турция, ни предстоеше да изживеем 9 вълнуващи фестивални дни в града на танците и цвета. Ялова е стар град, още от римско време. От тогава са открити и баните. Името на града идва от наименованието Яла – лятна къща, и Ова – равнина, или вила в равнината. Artık kırıldı kalemim, gökler şahidim olsun ki seni seviyorum. Ялова е бил част от област Истанбул, докато през 1995 година става областен град и най-младата област в Турция. Savruldu ümitlerim, son bir kez duymak istersen seni seviyorum, yanıyor yüreğim. В града се развиват туризма, цветарството, зеленчукопроизводството и овощарството. Едни от най-големите производители на цветя, киви и ябълки в Турция. На 17 август 1999 година областта е разтресена от най-голямото земетресение на Балканите през последните 100 години. Епицентъра на земетресението е на 15 км от Ялова в град Гълджук. Над 5000 жертви са регистрирани от града и покрайнините. След земетресението властта се мобилизира и много скоро са построени временни къщи на пострадалите. Общо страната дава над 50 000 жертви. На Крайморския булевард се издига мемориален комплекс от бели мраморни блокове, върху които са изписани имената на всички загинали. 60-70 хиляди преселници има в общината, като най-много са от България – Айтос, Бургас, Добрич и Шумен.
В Ялова има математическа гимназия, икономически техникум, механотехникум, техникум по цветарство, техникум по туризъм, химически техникум, технически университет, който е филиал на университета в Бурса. Очаква се след няколко години да стане самостоятелен. В него има специалности по компютър и други технически дисциплини. Няма нито един професионален културен институт. За сметка на това е силно развито любителското художествено творчество, с което се занимават неправителствени културни организации. Има организация на кавказските турци, които също правят свои фестивали. Организация Яфел организира фестивали на говорящите турски език и селници от Азербайджан, Узбекистан и други. Има самодеен театрален колектив, който подготвя по едно представление на година. Издават се два големи вестника – Новини и вестник Ялова. Имат кабелна мрежа, но нямат собствени предавания. 5 радиа, предимно музикални с кратки новини. Bak evladım buna ayı derler. Ormandan inip şehre gelirler. Biraz ağırdır hantaldır ama armudun iyisini ayılar yerler. Evet babacığım ona ayı derler. Ayılar bizleri çok severler. Ağır mı hantaldır ama armudun iyisini ayılar yerler. Senin de canın günün birinde armudun iyisini yemek isterse sakın ha aman manava gidip de armutları tek tek elleme. Adamın kafası bir atarsa bayramlık ağzını bir açarsa sana neler der biliyor musun? Mahalle duyar rezil olursun. Hadi bakayım. Bir de ye de. Şimdi bir de Oku bakayım. Тук изгрява звездата на известния турски изпълнител Таркан, който започва своята кариера в град Чинарджик. Два професионални спортни клуба по футбол Ялова Спорт играят в тяхната втора дивизия. Има и женски волейболен отбор, играят в А група на Турция. Баскетболният отбор е отпаднал в В група. Има около 50 частни спортни клуба по различни видове спорт. Има и състезател по баскетбол Мехмет Окур от Ялова, който играе NBA. Държавата само строи спортните съоръжения, стадиони и зали и ги предоставя на общинските клубове. С промишлен риболов се занимават много семейства и това е един основен поминък. С гордост заявяват, че най-вкусната риба на света е в Мраморно море. Тук, в Мраморно море, идват рибни пасажи от Черно, Егейско и Средиземно море, за да хвърлят своя хайвер. Морето е тихо, спокойно, почти без вълни, което облегчава риболова. От месец май до средата на юли, времето в което рибата се хвърля хайвера, промишления риболов е забранен. През цялата територия на община Ялова не преминава железница. Транспортирането на хора и стоки става с автомобилен транспорт и фериботи, които буквално през няколко минути пътуват за Истанбул. Доскоро те са били държавна собственост, но сега се управляват от общината. Жителите използват летището на Истанбул, което се намира на малко повече от час с ферибота. Организатора на международния танцов фестивал е Туфак, най-големият танцов фолклорен ансамбъл в Турция и представлява неправителствена организация, подкрепена от спонсори и общини. Той се провежда от 20 години, с изключение на 1999 година, поради голямото земетресение. Основател и първи президент на Туфак е господин Номан Юскар. Buradaki hedefimiz gençliğin kişiliklerinin oluşması, kendi kültürlerini öğrenmesi ve yanında
Преди 20 години с група приятели осъзнахме необходимостта за създаването на танцов ансамбъл, който да се превърне в едно средище за съхранение и предаване на бъдещите поколения танцовия фолклор на различните фолклорни области от страната. Всяка година нашата организация приема танцови състави и ансамбли от различни страни на света. Мисля, че създаваме добра организация по самото провеждане на фестивала. Участвали сме и сме печелили много награди извън Турция на други балкански и международни фестивали. Гледах вашето участие на танцорите от Стралджа и искам да ви кажа, че много ми харесахте. Дано се виждаме и при другите издания на фестивала. Suya düştü sevimiz, suya düştü sevimiz. Bu sevimiz uğruna, bu sevimiz uğruna feda olsun birimiz, feda olsun birimiz. Сегашният председател на ТОФАК е господин Бирол Арслар. Той бе любезен да сподели следното. В ръководството на ТОФАК има няколко членове и селници от България, които познават българския фолклор и държат за участие именно на български танцови колективи. Всяка година във фестивала участват по една група от различни страни, като участието им може да се повтори след години. Единствено България е тук всяка година. Поздрави на Стралджа, успех и приятно изкарване в танцуващия град. Lambaya püfte, oh deme püfte. Ансамбълът притежава собствена сграда, предоставена от общината, която по-късно е откупена. В нея е настанена администрацията, имат гардеробна, кафене за срещи, стая за ръководството и огромна тераса на върха на сградата, която се използва за частични репетиции. Ръководният художествено-творчески екип се състои от един главен хореограф и помощници, художник по костюмите, корепетитори, гардеробиери. Състава притежава костюми от всички области на Турция. В момента има голям интерес към фолклора от страна на гражданите, независимо от кои страни и краища на Турция са дошли да живеят тук. Над 500 членове репетират в собствена репетиционна зала. От 6 годишни до... като горна граница няма. А 310 ще участват в концерт. Водача на нашата група е един от почетните председатели. От създаването си фестивала е международен. Първите 2 години той е бил с продължителност само 2 дни и се организирал съвместно с още една културна организация от Истанбул. Таксата за репетиции 10 лири на месец, членски внос различен за всеки, според финансовите му възможности. 10 са генералните спонсори на фестивала. Общо бюджета, с който разполагате, 150 000 турски лири. И други дарения, нафта, храна, транспорт, рекламни материали и други. Организаторите и сътрудниците работят на доброволни начала. При честите ни пътувания по време на концерти с градовете на общината, ние се срещнахме с много български изселници. Те ни спираха, заговаряха и се радваха на нашите изпълнители. За 2 от тях искам да ви разкажа по-подробно. Камен Томов, Али Алиев,
След преименуването Камен Томов, при идването в Турция Али Каяла, Каяла скалата, балкански и вице-европейски шампион за младежи, трети на световното в Унгария за мъже, това са медали за България, състезател на ЦСК, завършил ВИВ с офицерско звание. След 1989 година печели за Турция трето, второ место на европейския шампионат, европейска титла, вице-световен шампион, трети на Олимпиадата 1992 година, шампион на Средиземноморските игри, общо 8 медала спечелени за Република Турция. След прекратяване на състезателната си дейност става треньор по борба в Анкара и помощник треньор на националния отбор на Турция. Под негово ръководство отбора на Турция става европейски шампион и втори в света. В момента тренира отбора по борба на Ялова и поддържа фитнес залата в града. Другия наш сънародник Лютви Ахмедов. След преименуването Людмил Исаев, а в Турция се казва Лютви Юзгюр. 1983 година на Балканиадата в Румъния става шампион в категория до 68 кг. 1984 година на Европейското първенство в Холандия става втори. В България се състезава за Черноморец Бургас, член на ръководството на Турската федерация по борба, методист на спортните училища в Турция. Сега помощник треньор в националния отбор на Турция. В Москва на Европейското първенство Турция се класира на първо място в класическия стил за мъже. В свободния стил печелят един бронзов и един сребърен медал. Председател на изселниците от България, културната организация за солидарност и култура на балканските турци в област Ялова. В организацията близо 90% са изселници от България. Възползва се от опита на ТОФАК за създаване на фолклорна група в тази културна организация. В област Ялова, община Термал, се намира една от летните резиденции на Мустафа Кемал Ататюрк, сега превърната в музей. След като създава републиката през 1923 година, Ататюрк посещава града и се влюбва в него. Той често обичал да казва: "Ялова, това е моя град." Тук има две негови резиденции на брега на Мраморно море и до минералните бани. Много обичал цветата и дърветата, особено чинара. Лятната резиденция е построена през 1929 година за 38 дни по случай посрещането с шаха на Иран. След построяването на резиденцията, той я посещава много често и много важни решения на страната са взети именно тук. В непосредствена близост до нея са изградени летни резиденции на министър-председателя и на началник щаба на турската армия. Преди години е имало предложение името на Ялова да се смени с името Ататюрк, но то не било прието от Общинския съвет. В едно свое интервю той казва: "Още от детинство в Солун съм другарувал през всичкото време с българи. Всяко българско нещастие ми причинява невъобразима болка. Винаги съм правил всичко възможно да помагам на България. Турция и България трябва да бъдат приятели. Който е против България, той е против Турция." Masum gözler, alışamadım bir türlü yokluğuna. Gül bebeğim, sensiz yaşamak ne kadar zor. Ayrılık acısını gel bana sor. Ръководителите на делегациите, участнички във фестивала, бяха приети в един и същи ден от кмета и валията на Ялова. При тази среща кмета, господин Барбарос Бенчиоглу, благодари на всички за участието, разказа част от историята на общината и най-важните задачи, които й предстоят за решаване. Ölüm ayırır diyordun bana. Söyle nasıl kıydın kendine gül bebeğim. Seni benden ölüm bile ayıramadı işte. Nasıl kıydın kendine
geliyor bana bu yerler. Kırılsın seni taşıyan bu eller. Hani bana verdiğin o sözler, hani o güven masum gözler. Валията на Ялова, господин доцент доктор Юсуф Ербай, ни прие във валийството, разговаряше с нас на английски език и подчерта, че държавата полага големи грижи за подрастващото поколение и младежта. Внимателно изслушваше всички взели отношение относно организацията и провеждането на фестивала. В края на срещата поднесе лично сувенири на ръководителите на групи от различните страни. Sen cennete uçtun ama kokun sinmiş yatağıma, odama. Derin derin soluyorum seni, içime hapsediyorum seni. Alışamadım bir türlü yokluğuna, gül bebeğim. Sensiz. Уважаеми зрители, представихме ви първата част от документалния филм Ялова, град на танците и цветята. Запознахме ви накратко с икономическото, политическо и културно развитие на област Ялова. Във втората част на филма ще видите изявите на представителите от България. Танцов ансамбъл Въжички, град Стралжа, с главен художествен ръководител Тончо Тончев.